Ето това също с колелото. Да. Да. Здравей! Здрасти! Ние пак сме на този щупения. На кой щупен сме? Не сме на щупен. Но той одец ме таковаше. Се дръжка. Я кажи здрасти, пичове, на тия двамата. Хайде. Защо? Защото са тарикати с колелета. Защо да й казвам? Добре да е на някой друг, ще кажа, айде. Добре. Кончета имало там, Марио. Сега ще ги видим. Да. Добре! Добре, кончета имало! Къде са? Че готино. Да. Къде? Виж ги, Марио, Марио. Много тарикатско, нали, Марка? Да. Кажи на тия. С колелетата. Как да им кажа? Здравейте, пичове. Здравейте, пичове. Да. Защо? Тате, защо? Така, защото са пичове. Айде, защо ме караш на такива? Не дай. Защо ме караш на такива неща да такова? Да кажа ли? Не.